Представи си следната ситуация. Двама души започват живота си с почти еднакви възможности. Но след 10 години, единият живее в дългове и несигурност, а другият има бизнес, инвестиции и финансова свобода. Какво ги е разделило? Не е късмет. Не е богатото семейство. А психологията, начинът им на мислене. В това видео ще ти покажа 5 ключови разлики между бедните и богатите и ще разбереш защо 97% от хората никога не успяват. 1. Краткосрочно мислене срещу дългосрочна визия. Бедните хора често живеят с мисълта за тук и сега. Мислят: колко пари ще получа този месец? Какво мога да си купя веднага? Как да избегна болка днес? Дори това да ми струва утре. Богатите мислят различно. Те са стратеги. Питат се: какво ще ми донесе тази инвестиция след 5 години? Какви умения мога да развия днес, за да ми служат завинаги? Готов ли съм да изтърпя малко дискомфорт сега, за да живея свободно после? Пример. Човек със скромна заплата започва да инвестира по 100 лева на месец. След 10 години, с правилна стратегия, той има капитал, който може да му отвори врати. Бедният би казал: с тези 100 лева мога да си купя маратонки. Богатият казва: с тези 100 лева ще си купя време. 2. Страх от провал срещу сила в провала. Страхът от провал парализира. Бедните хора често избягват рискове, защото мислят: ами ако се проваля, ще ме усмеят, ще загубя всичко. Богатите мислят точно обратното. Какво ще науча от провала? Какво ще стане, ако успея? Пример. Хауърд Шулц е отказван над 200 пъти, когато се опитва да привлече инвеститори за Старбакс. Но не се отказва. Провалът за него не е край, а посока. Истината е проста. Бедният избягва провала. Богатият го използва като учител. 3. Харчене срещу инвестиране. Бедният човек мисли така: имам пари, значи мога да ги похарча. Живее от аванс до заплата, често без спестявания. Ако остане без доход, паниката започва. Богатият мисли така: имам пари, как да ги умножа? Той има правило: плати първо на себе си. Преди да похарчи, инвестира. В себе си, в активи, в развитие. Инвестиране не означава само в акции или бизнес. Означава да купиш книга, курс, нов език, менторство, неща, които правят ума ти поценен. 4. Размяна на време срещу изграждане на системи. Бедният човек търгува времето си за пари. Работи 8-10 часа на ден, получава фиксирана заплата. Но ако спре да работи, спира и доходът. Богатият създава системи, бизнес, пасивен доход, дигитални продукти. Той разбира, че свободата не е в това да работиш по-малко, а в това да не трябва да работиш, за да оцелееш. Пример. Създаване на онлайн курс, който се продава автоматично. Или YouTube видео, което носи доход с години. Първо полагаш труд, после събираш плодовете. 5. Ограничения ум срещу мислене за изобилие. Това е най-дълбоката разлика. Бедните хора често вярват, че ресурсите са ограничени. Той има, значи аз нямам. Няма пари за всички. Аз не съм от тези хора. Богатите мислят в изобилие. Има място за още. Ако той може, значи и аз мога. Нека разбера как да го постигна. Тази вътрешна нагласа определя действията. А действията определят резултатите. Пример. Двама души гледат една и съща ситуация. Единият вижда бариера, другият възможност. Парите не са в портфейла ти. Те започват от начина ти на мислене. Ако вярваш, че не можеш, ще си прав. Ако вярваш, че можеш, ще намериш начин. Не бъди от онези 97%, които никога не се променят. Започни сега. Промени мисленето си. И помни, не става въпрос да бъдеш богат само с пари, а да бъдеш свободен, независим и уверен в себе си. Сподели в коментарите кой от тези 5 навика усещаш, че трябва да промениш още днес. Абонирай се за още видеа като това и натисни камбанката, за да не пропускаш ново съдържание.